Какво бихте направили, ако най-страшният ви кошмар се появи директно в небето над дома ви? Не просто армия, а цяла луна, изтъкана от метал, оръжия и чиста първична омраза. През 32-то хилядолетие човечеството научи този урок по най-бруталният и кървав начин. Това е историята на една забравена криза. Време, в което човешката цивилизация беше изправена на ръба на пълното заличаване. Но това е и историята за раждането на най-елитният, потаен и безмилостен орден в цялата вселена на Warhammer 40 000. Deathwatch. Един орден, проектиран в абсолютни сенки, за да прави това, което редовната армия не може. Да ловува извънземни чудовища до самият край на познатата галактика. Всичко започва с златната илюзия. Минали са хиляди години от опустошителната ерес на Хорас. Империумът вярва, че е спечелил крайната война за оцеляване. Големите заплахи изглеждат смазани и унищожени веднъж завинаги. Върховните лордове на Тера тънат в нечуван лукс, корупция, бюрокрация и безкрайни политически интриги. Военната машина е занамерена. Параноята е отстъпила място на арогантността. Империумът е заспал дълбок, спокоен сън. И точно тогава, от най-тъмният и некартиран космос се надига нещо чудовищно. Появява се звярат. Това не е просто поредната орска орда от диви зеленокожи. Това е еволюирал, интелигентен и смъртоносен враг. Орски вожд с интелект, който съперничи на най-добрите тактици на човечеството и физически размери, които засенчват легендарните примарси. Неговите орки не са хаотични деваци. Те са организирана, желязна, дисциплинирана и технологично напреднала армия. Тяхното върховно оръжие – луните на смъртта. Гигантски космически станции с размерите на планетоиди, способни да разкъсат цели планетарни защити за броени секунди. Първият истински сблъсък на Империума с тази нова реалност е абсолютна катастрофа. Гордият орден на имперските юмруци, директните наследници на самият Рогал Дорн, са изпратени на планетата Ардамантуа. Те очакват рутинна мисия по почистване. Вместо това, те намират месомелачка. Цял един орден от генетично модифицираните супервойни е буквално заличен от лицето на Земята. Стотици Space Marines умират в кълта под бутушите на орките. От целият славен орден оцелява само един единствен войн – лорд капитан Курланд. Една последна, мъждукаща искрица надежда сред пепелта от песимизма. Когато една от луните на смъртта се материализира чрез уорп скок в орбита около самата Тера, паниката парализира сърцето на човечеството. Докато милиарди граждани умират от чист страх по улиците на свещената земя, в дворецът върховните лордове правят това, което умеят най-добре. Според за данъци, власт и лични икономически интереси. Те отказват да повярват на суровата реалност. Земята е под обсада. Човечеството кърви. А тези, които трябва да го водят, са заслепени от собственото си его. Именно в този момент на пълен хаос и отчаяние, оцелелият Курланд разбира, че ако Империумът иска да оцелее, правилата на войната трябва да бъдат променени завинаги. Ситуацията изглежда абсолютно безнадежна. Гордият орден на имперските юмруци е в руини. Единственият оцелял от клането, Курланд, се завръща на Тера, но вместо мобилизирана армия, готова за отбрана, той заварва политически цирк. Върховните лордове са толкова заети да пазят собствените си постове, влияние и богатства, че буквално игнорират чудовищната орска луна, която виси в небето им. Паниката сред населението е неописуема. Религията на Империума започва да се пропуква под тежестта на чистият страх. Как се обяснява на милиарди фанатизирани граждани, че императорът на Земята може би няма да ги спаси от зелената вълна? Точно в този момент на пълна
институционална парализа, Курланд взема решение, което ще промени историята на галактиката завинаги. Той прави нещо немислимо за един Space Marine. Извършва фактически преврат. Подкрепен от великият магистър на атентаторите Дракан Вангорич, Курланд се обявява за лорд-командир на Империума. Той узурпира властта на корумпираните политици и поема абсолютният контрол над военната машина. Защо? Защото осъзнава, че ако Тера не спре да спори и не започне да мисли като войн, човечеството ще изчезне преди следващият изгрев. Но дълбоко Курланд се опитва да организира конвенционалната отбрана. В дълбоките сенки на Тера се води друга, още по-жестока война. Войната за душата на самата инквизиция. Двама легендарни инквизитори се сблъскват челно в идеологически дуел, който заплашва да разкъса тайната служба отвътре. От едната страна е Веритус, древен, радикален инквизитор, който вярва, че тайната полиция трябва да управлява с абсолютен терор, фанатизъм и тотално укриване на истината от хората. От другата страна е Виенанд, по-прагматична, склонна на компромиси и политически маневри в името на оцеляването. Този вътрешен конфликт парализира окото на Империума, точно когато то трябва да е най-будно. Курланд обаче бързо разбира суровата тактическа реалност на бойното поле. Традиционната мащабна доктрина на Space Marines просто не работи срещу звяра. Орките са твърде много, оръжията им са твърде разрушителни, а техните нови технологии за телепортация им позволяват да удрят навсякъде и по всяко време. Изпращането на цели армии в челен сблъсък с луните на смъртта е чисто безсмислено самоубийство. Империумът просто няма ресурсите за подобно изтощение. Тогава, сред пепелта на отчаянието, се ражда една радикална идея. Ако не можем да победим чудовището с маса, трябва да го унищожим отвътре, чрез прецизни хирургически удари. Курланд издава заповед, която нарушава вековните традиции на Кодекс Астартес. Той изисква да се съберат ветерани от различни ордени, оцелели от предишните битки с ксеносите. Той не търси цели роти или батальони. Той търси индивидуални специалисти. Най-добрите снайперисти, най-бруталните експерти по близък бой, най-студенокръвните разрушители. Така се раждат първите кил тимове. Малки, силно мобилни и напълно автономни отряди, чиято единствена цел е да се инфилтрират зад линията на врага, да намерят командната структура на извънземните и да я обезглавят с един единствен перфектен удар. Но тази тактическа иновация среща огромен психологически проблем. Space Marines са генетично програмирани да се бият със своите собствени ордени, обградени от братя, които споделят същата култура, ритуали и генетично наследство. Сега на една тактическа маса са принудени да седнат кървав ангел и космически вълк, тъмен ангел и сребърен череп. Взаимното недоверие, вековните културни вражди и личната гордост заплашват да провалят мисията още преди совалките да са излетели от хангарите. Как караш войни, които се мразят или презират, да си вярват с живота в най-тъмната бездна на космоса? Отговорът на Курланд е прост, суров и безмилостен. Или ще се научите да се биете като едно цяло, или ще гледате как Тера гори. Първите мисии на тези прото-Death Watch отряди са увити в абсолютна секретност. Те се спускат в самото сърце на орските луни на смъртта, тествайки нови експериментални и често забранени тактики. Те са авангардът на едно умиращо човечество. И точно техният невероятен кървав успех ще накара инквизицията да разбере, че това временно решение трябва да се превърне в вечен специализиран инструмент за лов на извънземни. Първите мисии на експерименталните кил тимове се провеждат под знака на абсолютния терор. Те нямат право на грешка. Ако се провалят, концепцията умира с тях, а заедно с нея и Тера.
Но резултатите надминават и най-смелите очаквания на лорд командир Курланд. Там, където огромните имперски армии от милиони войници се пречупват пред зелената стена от мускули и стомана, тези малки 10-членни отряди постигат невъзможното. Те се промъкват като призраци през вентилационните шахти на луните на смъртта. Те не влизат в продължителни престрелки. Кил тимовете ударят директно в нервната система на врага, прерязват комуникациите, взривяват генераторите на телепортация и екзекутират орските военачалници насред собствените им командни зали. За пръв път от началото на инвазията звярат започва да кърви. За първи път извънземните усещат вкус на страх. Но цената за крайната победа на войната на звяра е катастрофална. Самият Курланд, последният истински имперски юмрук и архитектът на тази нова тактика, загива в брутална битка, давайки живота си за оцеляването на човешкият вид. С неговата смърт империумът изпада в нов политически вакуум. Върховните лордове, уплашени, че ще загубят новопридобития си лукс, се опитват незабавно да разпуснат тези опасни, нестандартни отряди и да се върнат към старата, лесна за контролиране бюрокрация. Те обаче подценяват един човек – великият магистър на атентаторите Дракан Вангорич. Вангорич вижда корупцията и глупостта на политиците и решава, че човечеството никога повече не трябва да бъде оставено в ръцете на страхливци. В събитие, останало в историята като голямото обезглавяване, той изпраща своите убийци и буквално екзекутира по-голяма част от върховните лордове, поемайки абсолютният диктаторски контрол над Тера. Но Вангорич знае, че неговият режим е временен. Империумът се нуждае от трайна институционална защита срещу външните заплахи. Именно тогава инквизицията най-накрая прекратява своята вътрешна вражда. Инквизиторите Веритус и Виенанд осъзнават, че космосът е пълен с чудовища, които Кодекс Астартес не е подготвен да срещне. Те вземат официално секретно решение. Прототипите на Кил тимовете трябва да бъдат превърнати в постоянен официален орден. Така се ражда легендата. Ражда се Deathwatch. Но за да функционира този нов орден, инквизицията създава своя изцяло нова подструктура – Ордо Ксенос. Това е тайното крило на инквизицията, натоварено с единствената мисия да изучава, проследява и унищожава всяка извънземна форма на живот, която застрашава човечеството. А Deathwatch става тяхното военно крило, техният най-остър, безмилостен скалпел. Институционализирането на Deathwatch обаче изисква сключване на невиждан до тогава пакт между инквизицията и всички съществуващи ордени на Space Marines. Този пакт ражда така нареченият податък на Deathwatch. Всеки един чаптър в галактиката, без изключение, се задължава при поискване да изпраща своите най-опитни, калени в битки ветерани да слушат в редиците на Deathwatch. Това не е просто командировка. Това е свещен обет. Когато един воин пристига в крепостите на Deathwatch, той преминава през ритуал на пълна трансформация. Цялата му силова броня се боядисва в драматично въглено черно. Това символизира, че по време на своята служба той не принадлежи на родния си свят или на своят праймар. Той принадлежи единствено на дългата бдителност за спасението на човечеството. Само един детайл остава недокоснат. Левият нараменник на бронята се запазва в оригиналните цветове и с символа на неговият роден орден. Защо? Защото дори в абсолютната тъмнина на Deathwatch, духът на машината в бронята и предците на война трябва да знаят кой е той. И когато се върне от дома, ако изобщо оцелее, той ще донесе със себе си знания и тактики, които могат да спасят собственият му орден от бъдещото изтребление. Как се води война срещу враг, който не познава човешкият страх, не се подчинява на човешката логика
и притежава технологии, способни да угасят слънца. Отговорът на Death Watch е прост и изключително зловещ. Превръщаш се в по-мрачно чудовище от тях. Ставаш най-опасният хищник в галактиката. За да разберем истинската същност на този орден, трябва да погледнем към местата, които те наричат свой дом. Това са така наречените крепостни стражи. Те не се намират на оживени планети или в центъра на имперската цивилизация. Не, те са разпръснати из най-мрачните, студени и некартирани сектори на космоса. Изградени в ядрата на кухи астероиди, върху мъртви планетоиди или като плаващи в нищото космически станции, тези крепости са напълно изолирани от останалият свят. Те са затвор, лаборатория и военна база в едно. Огромна част от имперските граждани дори не подозират за съществуването им. И това е умишлено. В тези бази Death Watch събира най-мрачните и опасни тайни на Вселената. И именно тук се разкрива най-голямото и шокиращо противоречие в целият империум. Човечеството в 41-то хилядолетие се крепи на сляп, фанатичен религиозен закон. Убий Ксеноса, презирай неговата култура, унищожи неговата технология. Ако обикновен гражданин или дори високопоставен генерал бъде хванат да притежава малко парче извънземна стомана, той е изправен пред моментална мъчителна екзекуция за ерес. Но за Death Watch, под закрилата на Инквизицията и Ордо Ксенос, правилата просто спират да съществуват. В дълбоките оръжейни хангари на крепостните стражи се съхраняват забраненият арсенал на човечеството. Death Watch не просто изучават своите врагове. Те крадат техните технологии и ги обръщат срещу тях. Ветераните от ордена използват така наречените ксенофазни острията, тайнствени мечове, чието острие вибрира в друго измерение, способно да преминава през всяка позната броня и силово поле. Технология, открадната директно от древните среди на некроните. Когато се изправят срещу безкрайните инсектоидни рояци на тиранидите, учените на Death Watch улавят живи екземпляри, десектират ги и създават чудовищни биотоксини, които се зареждат в техните специални болтари. Те стрелят с муниция от типа адски огън, способни да разтопят вътрешностите на най-голямото извънземно чудовище за секунди. За борба с бързите и коварни елдари, те използват улавящи полета и заглушители, които неутрализират техните психически сили. Те използват плазмени оръдия, модифицирани с технологията на Тау. Death Watch са абсолютните прагматици. Те знаят, че чистата вяра в императорът е хубаво нещо, но един болтър, зареден с забранена извънземна отрова, върши работата много по-бързо. Но най-тежката цена, която тези войни плащат, не е на бойното поле. Тя е психологическа. Когато един Space Marine служи в своето орден, той е заобиколен от слава, песни, ритуали и братска любов. Неговото име се помни. Но когато влезе в Death Watch, той влиза в абсолютна анонимност. Мислите им са толкова секретни, че дори техните собствени братя от родните им ордени никога не научават къде са били и какво са направили. Те се бият в пълна тъмнина, често срещу заплахи, които са толкова ужасяващи, че самото знание за тях може да подлуди обикновен човек. Те не получават медали. За тях няма триумфални паради по улиците на Тера. Единствената им награда за това, че са спасили цял един сектор от брутално изтребление, е правото да почистят кръвта от черната си броня, да презаредат оръжието си и да чакат следващият сигнал в студената тишина на космическата станция. Те са прокълнатите пазители на една неблагодарна империя. И точно когато галактиката изглежда разделена и балансирана в този вечен кървав застой, настъпва края на 41-то хилядолетие. Великият разлом се разцепва, а Death Watch се изправят пред най-голямото изпитание в своята история.
Моментът, в който всички извънземни заплахи удрят едновременно. Когато 41-то хилядолетие навлиза в своят залез, галактиката буквално се разсепва наполовина. Появата на Великият разлом, гигантска уарп цепнатина от чиста хаос енергия, разкъсва Империума на две и угася светлината на Астрономикона за милиарди светове. В този миг на абсолютна космическа анархия, извънземните заплахи, които Death Watch е удържала в сенките в продължение на хилядолетия, избухват едновременно с невиждана ярост. Тиранидите навлизат с нови, чудовищни флотове кошери, които поглъщат цели звездни системи. Некроните събуждат своите древни светове гробници директно в сърцето на имперските територии. Орките, вдъхновени от генетичният спомен за звяра, надигат нови апокалиптични походи. За Death Watch дългата бдителност се превръща в постоянна кървава месомелачка. Техните крепостни стражи биват обсъдени една по една, а войните в черни брони са принудени да се бият до последна капка кръв, знаейки, че никой няма да дойде на помощ. Но спасението на ордена пристига от най-неочакваното място – завръщането на живият праймарх, Рабуте Галимън и старта на неговият мащабен Индомитус кръстоносен поход. Галимън като върховен тактик веднага оценява критичната роля на Death Watch. Той разбира, че без техните специфични знания Империумът ще бъде сляп. С декрет на праймарха, оредялите редици на Вечната стража са попълнени с нови поколения супервойни, примарси. Нещо повече, Death Watch бива интегриран директно в глобалната стратегия за отвоюване на галактиката, превръщайки се от таен инквизиторски скалпел в преден елитен авангард на една надигаща се от пепелта империя. Роден в най-мрачните часове на войната на звяра, изкован от политически колапс, корупция и чистият инстинкт за оцеляване, Death Watch доказа на човечеството, че за да победиш чудовищата, трябва да загърбиш гордостта, традициите и вековните вражди. Те са хората, които стоят на стената между човечеството и вечната студена нощ на космоса. И докато има дори един войн в черна броня, който държи ксенофазно острие, Империумът няма да падне. Защото в мрачното бъдеще на 41-то хилядолетие има само война. Но Death Watch е този, който решава кой ще я спечели. Благодаря ви, че бяхте с нас в това епично пътешествие из историите на Warhammer 40 000. Ако историята за раждането на най-елитният ловджийски орден ви е харесала, не забравяйте да ударите един палец нагоре, да се абонирате за канала и да ни кажете в коментарите кой е любимият ви Kill Team или орден от Space Маринове. Вашата подкрепа ни помага да продължаваме в разплитането на най-мрачните тайни на поп културата. До следващият път!